Няма процедура срещу страната ни за нарушение на санкциите във връзка с дерогацията на Лукойл, обявиха от Европейската комисия. Не, няма процедура ход. Шокиращ случай в Разградско село. Маскирани отвлякоха и пребиха човек, когото не са търсили заради грешка в GPS-а. Отвориха отново руската църква в София. Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. Ново напрежение във властта след разкритията, че с участието на Лукойл Нефтохим Русия успява да заобиколи санкциите на Запада. И опозицията, и партньорите в коалицията поискаха разследване, а част от партиите и прекратяване на дерогацията. Дерогацията облагодетелства само Лукойл и Русия и трябва да отпадне веднага, казаха от ГЕРБ. Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. С активната подкрепа на премиера, сегашния, миналогодишния премиер, както и финансовия министр. Има ли опасност дерогацията да чупи Дай Боже! Подкрепа за отпадане на дерогацията дойде и от ДПС. За нас трябва да се случи веднага това нещо и трябва да има съгласие, защото ако това не се случи, партиите, които не го подкрепят, са пропутин партии. И отговорът на Продължаваме промяната на Демократична България. Ние призоваваме НАП и Митници да започнат веднага разглеждане на всички сделки, които са сключени от Лукойл по времето на дерогацията. Също така считаме, че сроковете и внезапното прекратяване на тази дерогация е неразумен подход, предвид това, че идва и зима. Разследване трябва да установи кой от властта се облагодетелства, казаха от опозицията. Ако някой е правил някакви шашми, то е необходимо наистина да има такова разследване. Дали правителството е подпомагало Лукойл да нарушава дерогацията, вече трябва наистина да е. Това трябва да се изясни. Ако, разбира се, Европейската комисия са открили някакви схеми, както се изказва академик Денков, и нарушения, последващи от тази дерогация, то тези нарушения трябва да се разследват и отговорните лица да понесат своята наказателна отговорност. Ако от ГЕРБ имат сведения, че Асен Василев краде, сигнал в прокуратурата, да го занесат, да го покажат, да го направят публично достояние, оттам насетне вече съответните разследващи органи да свършат работата. Добре е да има европейска проверка, заяви и премиерът Денков. За момента според него имаме твърдения, които не са подкрепени с факти. Няма никакви индикации, че някой от българските институции е съдействал за заобикаляне на санкциите. Напротив. А Борисов предупреди, сглобката за сега е до утре. Късат си ризите, буквално ще падне правителството, ако се махне дерогацията. И това, което излиза напоследък, излиза, че става проза. Милиарди лева. Ние ще подкрепяме правителството до утре, когато ще се срещна с актива на партията. Очаква се предложение за отпадане на дерогацията да бъде внесено в кратки срокове. Дали обаче ще се съберат гласове това да стане веднага, е под въпрос. За BTV новините, Десислава Ризова. Няма процедура срещу България от страна на Европейската комисия за нарушение на санкциите срещу Русия и дерогацията за страната ни за внос на руски петрол до края на следващата година. Какво още стана ясно днес в Брюксел, ще ни каже кореспондентът ни за европейските институции. Десислава Минчева, добър ден! От влизането в сила на европейските санкции срещу Русия до този момент няма заведена нито една процедура срещу нито една държава членка за неспазването им. Няма и сега срещу България. Цитирам, ако имаме въпроси, уточняваме ги в ежедневните си контакти с България, заяви източник от комисията за BTV днес. Ето и официалният отговор. Не, няма процедура в ход. Както стана ясно още вчера, ние сме в редовен контакт за изпълнението на санкциите с всички държави членки, включително и с България. Комисията е гарант за европейското право. Ако една държава членка не спазва европейското право, има наказателни процедури. Това е принципен отговор. За момента няма в ход процедура за България. Оставаме в постоянен контакт с всички държави членки, за да гарантираме пълно изпълнение на санкциите. И още едно важно уточнение, въпреки че все още не е ясно
точното съдържание на следващия пакет европейски санкции срещу Русия. Източник заяви днес за BTV, че в него няма нищо свързано конкретно с България или пък с евентуална промяна на сегашната дерогация за страната ни. Десислава Минчева предава от Брюксел. Руската църква у нас отново отвори врати, след като месец и половина беше затворена. Тази сутрин в храма беше отслужен молебен от новия предстоятел, назначен от руския патриарх. Точно в 9.45 тази сутрин духовните лица отвориха вратите на храма. Минути по-късно пред църквата беше и руският посланик, която отново декларира позицията на Москва за собствеността на храма и земята под него. Имаме всички документи за тази църква от самото и начало. Не знам какво е събирала прокуратурата в 4 тома. Всички материали се събират в една неголяма папка. Църквата е отделно от държавата и трябва да работи нормално. Събралото се множество пред църквата беше озадачено от факта, че по-рано новият и предстоятел, назначен от Москва, е пристигнал с джип с украинска регистрация. Оказа се, че е докаран от един от свещениците, назначени от българска страна. Този свещеник от Украина, от Донецк. Новият предстоятел определи отварянето на храма като радостно събитие. Тук хората получават това, което не могат да получат другаде. Тук се докосват до Божията сила, за да живеят нормално и да намират човешкото в себе си. Службата започна в присъствието и на събралите се вярващи. Водиме любовта към църквата. Християнска църква. Веднага идвам. Дори закъснях, ето запахтява съм се. Искам да сме по-смирени, по-добри и винаги да слагаме напред доброто. Първата голяма литургия в храма ще бъде отслужена в неделя. За BTV новините Мария Аладжова. В този час финансовия министър трябва да представи основните акценти в проекта за приходите и разходите на държавата. Ванина Неткова е във финансовото министерство. Добър ден! Добър ден от Министерство на финансите. Един от големите въпросителни е какъв ще бъде заложеният дефицит в план сметката на държавата за следващата година. Отговор на този въпрос ще получим буквално до секунди, защото финансовият министър Асен Василев преди минута влезе в залата за пресконференции, именно с идеята да покаже какъв е проекта за държавен бюджет за до година. Дефицитът е ключов и за приемането на страната ни в еврозоната, но и за диалога между партньорите в управлението. Преди дни от ГЕРБ обявиха, че няма да подкрепят бюджет от 3%. Такъв ли е бюджетът и какви са другите параметри? Ще има ли вдигане на данъци и какво ще е състоянието на хазната ни според плановете на правителството? Нека да чуем сега от финансовия министър. Както знаете, увеличава се минималната работна заплата и минималният осигурителен доход от 780 лева на 933 лева. Това е 50% от средната работна заплата за изминалата година, както е по законодателство. Заложени са рекордни инвестиции от над 12 милиарда лева капиталови разходи в бюджета за до година. Заложено е увеличение на пенсиите по швейцарското правило с 11%. Също така са заложени капиталови разходи в размер на над 1 милиард лева в фонда за общински проекти, по който могат общините да кандидатстват с проекти, свързани с пътища, ВИК, обществени сгради и културни институти, които искат да ремонтират или по някакъв начин да подобрят инфраструктурата на населените места. Чухте министъра на финансите Асен Василев. Петимат българи, обвинени от Великобритания в шпионаж в полза на Русия, се изправиха отново пред Централния криминален съд в Лондон, както и на предишните две заседания по делото. Те се включиха по видеовръзка от различни затвори и само потвърдиха имената и рождените си дати. Подробностите за процеса от кореспондента ни в Лондон Васил Христов. На делото тук в Централния криминален съд отново беше повторено, че петимата български граждани са обвинени в заговор за събиране на информация, предназначена да бъде пряко или косвено полезна на врага с цел накърняваща безопасността и интересите на Великобритания. Действие извършвано между 30 август 2020 година и 8 февруари 2023.
Съдия Джереми Бейкър постанови отделното дело срещу трима от тях, които са обвинени и в престъпление с документи за самоличност, да се гледа едновременно с делото за конспирация. Съдията отложи процеса, който се очаква да отнеме до 4 месеца и реши той да започне през октомври 2024 година. Прокурорите обвиняват петимата българи, че са част от организирана мрежа, която извършвала наблюдения и враждебни действия от името на Русия срещу конкретни цели, включително за потенциални отвличания. Колеги! Васил Христов, кореспондентът ни в Лондон. Прокуратурата и полицията в Разград разкриха случай на отвличане в село Хърсово. Петима души по погрешка отвлекли и пребили 52-годишен мъж, търсейки друг, за да откраднат 3000 лева. Подробностите сега от Красимир Кънчев. Здравей! Здравейте от Хърсово. Намираме се на улицата, където е станало престъплението, а това зад мен е и къщата, където са нахлули престъпниците. Вижте подробностите за случая. Четирима маскирани и въоръжени мъже нахлуват в къщата, нападат 52-годишен мъж и започват да го разпитват къде са парите му. Мъжът и 13-годишната му доведена дъщеря са в шок и не разбират защо са станали жертва на нападателите. И са започнали безпардонно да му нанасят удари по цялото тяло, без да говорят, като идеята е да не ги разпознаят на един по-късен етап гласово. А само са казвали парите, парите, човека действително в недоумение. Нападателите отвлекли мъжа с кола и продължили боя, когато от личната му карта разбрали, че са объркали човека, след това го пуснали. А 13-годишното момиче се спасило благодарение на това, че запазило хладнокръвие. Тя е запазила самообладание, насочила е иглата на спринцовката към шията си, е казала, че ще се самоубие, тъй като е болна от диабет, да я оставят. Дори в един момент щяло да се стигне до друга комична ситуация, да ги вземе като заложници тях с тази спринцовка. Похитителите объркали адреса, използвайки GPS навигация. Търсели друг мъж от Хърсово, за когото имали информация, че притежава 3000 лева. Да се объркаш на въпросната улица в село Хърсово никак не е трудно, особено ако използваш GPS навигация. Името на улицата е написано, но няма номера на къщите. Групата на нападателите е разкрита след подаден сигнал. Четиримата мъже са задържани. Пострадалият мъж е в болница с множество наранявания и счупена челюст, а предстои на похитителите да бъдат повдигнати обвинения. Красимир Кънчев разказва този случай. Ескалиращите действия на Русия са сериозна заплаха за Черно море. Това заяви заместник генералният секретар на НАТО, който заедно с премиера, министъра на отбраната, депутати и дипломати наблюдаваха учение на полигона в Ново село на бойната група на Алианса у нас. Християния Червенкова разказва. Два самолета от штурмовата авиация Су-25 хвърлиха бомби, докато на земята войските на съюзниците се отбраняваха и контратакуваха противника. По време на учението Iron Strike или Железен удар, 8-те съюзници от многонационалната бойна група на НАТО показаха пълна бойна способност. 8 съюзници заедно на българска територия работят заедно, готвят се заедно и са готови да възпрат всеки потенциален агресор и да отбраняват нашата страна, да отбранят за нашата сигурност и сигурността на източния фланг на НАТО тогава и когато се наложи. Бити ви попита заместник генералния секретар на НАТО дали Алианса ще изпрати още войски и изтребители по източния фланг. Отговорът. Ние сме тук в България, за да покажем, че ще защитим 1 милиард жители на натовски държави и ще проектираме стабилност в региона. Разчитайте на нас, че пазим всеки сантиметър територия на НАТО. У нас Италия ротира над 750 военнослужащи на 6 месеца. В бойната група участват и Съединените американски щати с рота бронирани машини Страйкър. Командирът на сухопътните ни войски обясни защо са избрали точно тях за пехотата. Ние правим еволюционен скок технологичен. Бойните машини, които са 90 на брой, те разполагат с въоръжение 30 мм уръдие, което е съгласно спецификациите, противотакови ракети Джавелин, които са управлявани от самата машина, също като във всяка една има по 4 ракети. До края на годината може да има решение и за сделката за нови 3D радари за над 400 млн. лева, които ще охраняват небето ни заедно с изтребителите F-16.
За БТВ новините, Християния Червенкова. След малко започва Лице в лице. Акцентите от Цветанка Ризова. Здравей, Цвети. Здравей, Вики. Ще ми гостува Ивайло Мирчев от Продължаваме промяната, Демократична България. Разговор за дерогацията на Лукойл, милиардите за Путин и политическите трусове у нас. В студиото ще дойде бившия заместник министър на отбраната Йордан Божилов. ДАНС, спецслужбите, изборните скандали и вота на недоверие към правителството заради националната сигурност. На финала руската черква, руските свещеници агенти Митрофанова и Мирияните. Благодарим ти. А още новини в 19. Останете с BTV.